Русенци, здравейте! В този студ сме се събрали, за да кажем едно. 10 милиона евро за тир паркинга не ги искаме от държавата. Искаме 10 милиона евро за всичко останало, което е по-належащо. Отидете в болницата, вижте в какво състояние са. Отидете на опера, вижте за какви пари имат нужда, за да стане ремонта. От 2 милиона евро. Доходното стане, училища, детски градини, а яслите са мебели от моето детство. 10 милиона евро. Вие може да се представите колко много куфарчета са това. А защо казвам куфарчета? Защото тези сделки, които искат да се правят на много високо ниво. И тези куфарчета, част от тях се дават на едни определени хора. Това е една малка част от отказаните пари. И чувате, тук се подвиква. Обаче аз искам много по-силно всички ние да викнем и да поискаме оставката на кмета на Русе. Пенчо Билков. Оставка! Оставка! Всякакви опорки ще чуете, че вие всичките сте платени, че вие всички сте от друг град, че с автобус сте дошли до тук. Сигурно сте дошли с градския транспорт и сте се убедили, че този градски транспорт има жестока нужда от ново депо. А защо го казвам това? Защото това беше всъщност една от причините, за които ни се каза, че тир паркинга, видите ли, има нужда община Русе да го придобие, за да стане депо. Аз ще попитам кмета как вижда, когато лятото месеци наред ще бъде блокиран булевард България от автомобили, от тирове, как тези автобуси ще се прибират до депото. Ама ще му припомня и още нещо. Знаете ли, че има един тир паркинг, който е собственост на община Русе? Не знаете? Това е новина. Има тир паркинг, който в момента не се стопанисва от никой. Той е собственост на община Русе и може да събере 70 тира. Може да събере и 70 автобуса. Така че това, което чувате от кмета, от хората, които го подкрепят, неговите думи са лъжа. Фактите говорят друго и ние сме тук, за да кажем ясно, че Русе има нужда от правилни инвестиции. Русенци имат правото да живеят в един чист, красив, богат град. Но не богат за хората, които работят тук и за човека, който има най-хубавата тераса с гледка към красивия ни център. Оставка на Пенчо Билков!